Добре дошли при фризьора. Тук си говорим за здраве, красота и лайфстайл. Не пропускайте да се абонирате за канала, да харесвате и коментирате видеята. В днешния епизод ще ви срещна с дама, която ще ви помогне, освен да бъдете по-здрави, защо не и да намерите мечтаната работа, а защо не и любовта. За това колко е важна красивата усмивка, днес ще си говорим с доктор Мариана Ламбева, която за щастие, вече освен в град София, има кабинет и в град Годеч и ние можем да се възползваме от вашите услуги, доктор Ламбева. Здравейте! Здравейте! Как сте? Благодаря, добре! Разкажете ни за грешките, които допускаме хората при грижата за нашите зъби. Основната ви грешка е, че не ходите редовно на стоматолог. Колко пъти годишно трябва да посещаваме стоматолога? Трябва да го посещавате поне 2 пъти в годината за профилактични прегледи. Така вие ще разберете какво е вашето стоматологично здраве. Колко време отнема един стоматологичен преглед, тъй като живеем в доста забързано време? Най-малко половин час. Половин час. Тоест всеки може да отдели от времето Всеки си може да час. отдели от времето си половин час и да отиде на стоматологичен преглед. За да си спести по-нататъчни проблеми. Сериозни проблеми. Разкажете ни малко повече за професионалния ви път и кои са основните етапи в развитието ви като професионалист? Кариерата ми започна преди 30 години, като в началото работех, всичко беше държавни кабинети, работех в държавен кабинет, работех като стоматолог в спешен кабинет. Най-интересното беше, че като завърших и като започнах първия ми работен ден, ме посетиха 41 пациента. Добро начало! Добро начало. Но издържах. И така, в следващия, в 2000-та година, вече държавна стоматология нямаше. Трябваше да минем към частна практика. Направихме първия с съпруга ми, той също е стоматолог. Направихме първия си кабинет. Преди 6 години направихме втори кабинет в София. И от 1 година имаме кабинети в град Годеч. За да бъдат здрави нашите зъби, знам, че е много важно как ги почистваме ежедневно. Бихте ли казали кой е правилният начин за почистване на зъбите? Профилактиката е много важна в стоматологията и тя се изразява в редовното миене на зъби. Като редовното миене трябва да бъде поне 2 пъти. Сутрин и вечер. Като много от пациентите пропускат вечерното миене на зъби, не му отдават голямо значение, то е много важно. Защото цял ден сме се хранили, пили сме, пушили сме и микробите остават в устата ни цяла нощ. Така че вечерното миене на зъбите е много важно. Вечер мием зъбите за здраве, а сутрин за красота. Аз съм чувала, че всъщност при по-чувствителни зъби четката не трябва да се държи много здраво, т.е. не трябва да има голям натиск. И е хубаво да почистваме зъбите си с кръгови движения на четката. Да, четката трябва да бъде поставена на 45 градуса от венеца. В зависимост от това колко са чувствителни звънците, четката трябва да бъде или по-мека, или средно твърда, или твърда. Ако венците ви са болни, трябва да ползвате мека четка за зъби. Да. Конецът за зъби? Конецът за зъби е задължителен. Сутрин и вечер? Сутрин и вечер, да. Водата за уста? Също. Препоръчително. Особено при пациенти, които имат мостови конструкции, големи мостови конструкции, импланти. За тях е задължително използването на вода за уста. Да. Бихте ли се ангажирали да препоръчате конкретна марка или няма значение? Не, няма значение. Да. Няма. Съществена разлика. Да.
Как влияят развалените зъби на нашето здраве? Знам, че обикновено предизвикват проблеми с стомаха. И не само с стомаха. И не само. Устната кухина е част от нашия организъм и микробите, които се съдържат в нея, се движат по кръвен път в целия ни организъм. Така че стрептококи и стафилококи се движат постоянно и те са основните патогенни фактори, които засягат сърцето и ставите ни. Затова трябва да не допускаме да имаме развалени зъби в устата, защото това са микроби, които резервуар на микроби, които по кръвен път достигат до сърцето и до ставите ни и ги увреждат. Тоест, наистина можем да предизвикаме, ако не се грижим за зъбите си, можем да си предизвикаме много по-сериозни здравословни проблеми. Сериозни здравословни проблеми. Да. В днешно време жените, а вече и не само жените, сме суетни и много често залагаме на различни методи за избелване на зъбите. Каква е разликата между между лентите за избелване на зъби в домашни условия и като цяло всички други, освен лентичките, знам, че има и чини и така нататък, и професионалното избелване на зъби? Професионалното избелване на зъби трябва да се направи задължително в кабинета на стоматолога. Предварително, задължително трябва да се почисти зъбния камък. Това пропуснах да ви попитам. Наложително, ако има пациента кариеси или пулпити, задължително зъбите трябва да бъдат излекувани и едва след това трябва да бъдат избелени с специални препарати и с специални лампи за избелване на зъби. Резултатът е дълготраен. Колко? Но пациента трябва да спазва определени неща. Първо да не пие кафе, да не пуши, да не пият вина, червени. Всичко това трябва да бъде с ламка, за да може да не си ефекта от избелването да бъде по-дълготраен. Да. Иначе избелването с лентички е в домашни условия, то е краткотрайно. Има ефект, но ефектът е след една седмица. Може пациентите да си го правят вкъщи, но пак пледирам да почистват зъбен камък и да полират зъби, преди да започнат да правят каквото и да е, за да има ефект. Първо здравето, след това красотата. Да. И както много често хората казват, здравето е красота. Да. Колко пъти годишно е добре да почистваме зъбният камък? Зъбният камък е хубаво да се почиства на всеки 6 месеца. Като последните тенденции са, понеже се храним по-нездравословно, последните тенденции са да се чисти зъбния камък на всеки 3-4 месеца, особено при пушачи е наложително. Много хора изпитват страхи от това да почистват зъбният си камък. Аз знам, че не е никакъв проблем да се постави опойка и всъщност процедурата да премине изключително безболезнено. Да, възможно е. Възможно е да бъде поставена местна опойка. Поставя се местна опойка и след това се почиства зъбния камък. Операцията трае около 45 до 50 минути. Вие казахте, че с правилната грижа резултатът на избелването на зъбите при стоматолог се удължава, но да кажем, ако човек не се грижи правилно, т.е. пие кафе, пие червено вино, горе-долу каква е трайността на избелването на зъбите? Няма добра устна хигиена, след третия месец резултата е същия. Да. Доколко тона могат да бъдат избелени зъбите? Сега, това вече е различно при различните пациенти, защото самия емал на зъбите има различна пропускливост и може да при едни пациенти може да се избелят с 3 тона още от първия път, но при други пациенти трябва избелването да бъде няколко пъти.
През какво време може да се прави последваща процедура за избелване? Най-малко 15 дни. Най-малко 15 дни. Защото емайла става много чувствителен. Да. Всъщност аз съм забелязала, че и при избелването с лентички зъбите стават много чувствителни. Да. Препоръчвате ли ги или по-скоро... Пациентите, ако разберат, че имат чувствителност към избелването, просто спират и ползват пасти за зъби, които са за чувствителни зъби. Може ли избелваща паста за зъби да повлияе на емайла? Искам да кажа, че аз ползвах такава и ми станаха прозрачни зъбите. Може да повлияе на емайла, но е препоръчително, ако усети пациента, че има такъв проблем, да спре веднага. Да преустанови. Да. Колко важна е висококачествената техника в стоматологичния кабинет и може ли добрият специалист да компенсира липсата на висококачествена техника? В съвременните условия специалистите трябва да ползваме висококачествена техника, но не винаги е необходимо да ползваме микроскопи, не винаги е необходимо да ползваме свръхмодерна техника. Така че добрият опит е много важен. Зад всичко седи човек. Разкажете ни малко повече за така популярният бондинг. Сега, за да станат зъбите по-красиви, напоследък въведохме така наречения бондинг. Бондинга, това е красиви зъби, направени чрез висококачествени течни фотополимери. Така че бондинга може да бъде направен в кабинета, може да бъде направен и от зъботехник. Пациентите, които желаят да имат по-красиви зъби, например, имат разстояние между зъбите и искат да компенсират това разстояние, имат проблеми в шийките на зъбите, могат да прибегнат до самата методика на бондинга. Взима се отпечатък от зъбите на пациента. Зъботехниците изработват модела. След това се пренася модела от зъботехническия модел, се пренася в устата на пациента по специален начин и се ползва висококачествения фотополимер. След това пациента има прекрасна усмивка. Друг по-високо бюджетен метод за красива усмивка са така наречените фасети. Тоест фасетите са по-скъпи от бондинга? Фасетите са по-високо бюджетни. Те са изработени от висококачествена металокерамика. Изработват се задължително зъботехническа лаборатория. Зъботехниците първо правят модел. Пациента има възможността да бъде пренесен модела в устата му чрез пластмаса, да се види как изглежда, правят се снимки на пациента, за да се види той как изглежда, дали се харесва, правят се корекции и след това взема се нов отпечатък и зъботехника изработва красивите фасети и после се залепват в устата на пациента. Фасетите е препоръчително да се правят, освен ако пациента иска някаква корекция на разстояние между зъбите, на счупвания на зъбите. Е хубаво да се правят, когато има сериозен проблем с много пломби, самия зъб изглежда зле от наслагването на много пломби една до друга, но задължително трябва да се правят на живи зъби. Ако зъбът е омъртвен, трябва да се направи коронка на зъба. Не е препоръчително да се прави фасета. Да. Каква е трайността на бондинга? Трайността на бондинга може да е 3
3 години, но задължително пациента трябва да полага нужните правила за по-дълготраен ефект в устата. По-дълготраен ефект. Така че дълготрайният ефект се свежда до това, че пациентите не трябва пак да прибягват до напитки, свързани с кофеин, с танини, с червени вина, защото има вероятност фотополимерите да бъдат отцветени. Както и трябва да ги пазят, да не ги щупят. Тоест може да бъдат счупени? Ами ако отхапват твърди плодове, като ябълки, например? Не, по-скоро забравят за ядки, отхапването на ядки, такива твърди храни, не е препоръчително да бъдат отхапвани с тях. Да. Препоръчвате ли да се прави бондинг на здрави зъби? Аз лично не. Освен пациента, ако има сериозни проблеми, да има... С красотата само, че. Да. Тоест, да иска по-красив вид на зъбите. Ние с бондинга не можем да коригираме сериозни деформации в устата на пациента. Сериозните деформации се коригират от ортодонтите с ортодонтски апарати. Ние може да коригираме малки дефекти. Можем да коригираме фрактури, малки фрактури на зъбите. Можем да коригираме отцветявания, но не можем да коригираме големи деформации при зъбите. При зъбите. Разкажете ни някой забавен случай, който сте имали по време на работа. Забавните случаи са всеки ден. Най-забавното е, когато поставиш на пациента опойка, извадиш му зъба и той казва: ама готови ли сте вече? А всичко е свършило. Професията ви е изключително отговорна и изисква пълна концентрация по време на работа. Как релаксирате вие, така че да може да бъдете пълноценна по време на работа? Как релаксирам? Релаксирам. Обичам да чета книги, обичам да пътувам, обичам морето и така. Това ви зарежда? Това ме зарежда положително. Какви места обичате да посещавате? Казахте, че обичате и да пътувате. Любима дестинация Гърция и любима дестинация Италия. Това са най-любимите ви места? Да, преди 3 дена се завърнах от Италия. С какво ви привлича Италия? С красотата си, с храната, с добрите обноски и с многовековната история. Каква литература четете? Обичам да чета хубави книги. Препоръчвам, напоследък чета Жорж Сантош, много хубави книги пише. Препоръчвам на зрителите да прочетат нещо от него. Добър португалски писател и ще научат много неща. С няколко стоматологични кабинета остава ли ви време и да четете? Не ми остава много често време, но свободното време го използвам за четене. И пътешествия. Пътешествия и занимания с внуците. С какво препоръчвате да се храним, така че да пазим зъбите си здрави? Кои са полезните за зъбите храни? Полезните за зъбите храни, пациентите е хубаво да ядат сурови плодове. Като е препоръчително да се хранят с ябълки, зелени салати, всичко, което е естествена храна. Сурова храна. Сурова храна. Не е препоръчително да се хранят с снаксове, с сладко, може би, шоколад. Сладкото, като засегнахме проблем. По-добре пациентите да ядат шоколад, отколкото да ядат вафли, бисквити, всичко, което полепва по зъбите, прави филм и после е добра храна за микробите. Ако човек има генетично здрави зъби, може ли храната да ги развали? Знаем, че генът е много определящ за здравината на зъбите. Аз самата имам добър ген и никога не съм се лишавала от вредни храни.
Но, слава на Бога, знаете, че зъбите ми са сравнително здрави. И пак опираме до профилактиката. До профилактиката, да. Пациента редовно трябва да мие зъбите си. И да посещава стоматолога, Да. така че когато има проблем, дребен, малък проблем, да се отстрани на време. Безкрайно много ви благодаря за полезния разговор, доктор Ламбева. Дадохте ни много ценни практични съвети и аз се надявам, че зрителите на При фризьора ще се възползват от тях. Вярвам, че дадахме добри съвети на хората, които ни гледаха. Нека всички да бъдат здрави, да имат прекрасна усмивка и усмивката да им носи само радост и щастие. Благодаря ви, че гледахте днешния епизод, в който на гости ни беше прекрасната доктор Ламбева. Вярвам, че ви бяхме полезни. Ако имате още въпроси към нея, можете да ги оставите в коментарите и аз обещавам да я поканим отново. Не пропускайте да се абонирате за канала, защото в следващият епизод на При фризьора гост ще бъде една от най-популярните поп-фолк изпълнителки. Благодаря ви, че бяхте с нас и днес. Не забравяйте да се грижите за себе си отвън и отвътре. Ако този епизод ви хареса, споделете го с приятел и ни последвайте за още вдъхновение. Останете красиви, останете себе си!